Здравейте на всички! Ще започна от там първо да се представя кой съм аз, с какво се занимавам и така нататък. Съвсем накратко, аз съм Кристиян Ташев, днес аз ще водя този кратък семинар. Този семинар ще е свързан изцяло с Python. По-конкретно Fast API. Защо Fast API? Защото Fast API е супер кул, поне според мен. Кой съм аз? Аз работя в софтуерна компания вече, може би, да кажем, около 5-6-7 години. Като към днешна дата съм софтуерен инженер там, занимавам се основно с Python, преди това съм се занимавал изцяло с C-Sharp. Тоест, завършил съм академия с C-Sharp, след това се преквалифицирах към Python. По-интересно за мен е, че съм водил многократно лекции на съвсем различни теми, тоест, водил съм лекции на тема, примерно, Unit Testing. Водил съм лекции, които са били лекции за ChatGPT, и така нататък. Съвсем накратко, това е за мен. Да знаете кой какво ще ви представи днес. А днешната лекция е точно това. Днешната лекция е Fast API среща Google Authentication. Защо избрах точно тази лекция? Защото когато комуникирам с различни девелопери, разбирам и т.е. усещам, че те имат супер много затруднения точно да направят някаква интеграция с Google Authentication. Тук говорим изцяло за backend developer, защото знаем, че във фронтенда е малко по-различно. Днешната адженда е, първо ще си поговорим какво е Fast API, след това какво са кукита, след това какво е аутентикация, какво е авторизация, тъй като има супер много объркване точно по тази тема. Много хора смятат, че аутентикация и авторизация е едно и също, което реално не е така. След това, защо избрах точно Google аутентикацията? Ще си поговорим малко. И след това ще имаме едно кратко демо. Кратко демо, демото какво ще представлява? Демото ще представлява наистина много минималистичен проект на Fast API с Google аутентикация from scratch. Имайте предвид сега тук нещо много важно, че в демото няма да спазваме абсолютно всички best practices за структури на проекти и така нататък. Ще се опитаме да го направим възможно най-минималистично. Но в същото време да разбереме какво и как се случва в тази екосистема. Нека да започнем какво е Fast API. Fast API, първо, кой го е създал, защо го е създал, каква е причината да се създаде. Fast API е създаден съвсем наскоро. Това е фреймворк за Python, който е изцяло бекенд фреймворк. Той е създаден от Yangoo през 2018 година. Причината да го създаде е, че преди това той е работил супер много с Django, който е страхотен фреймворк. Не ме разбирайте погрешно, но Django със себе си носи супер много неща, които не винаги са ни изцяло нужни. И това е причината да се създаде Fast API. Fast API е на четвърто място сред всички бекенд фреймворци. Като към днешна дата, може би не към днешна, към вчерашна дата в GitHub имаше 73 300 звезди, което е супер много. Като трябва да вземете в предвид, че тук като казвам, че е на четвърто място, имам предвид под всички програмни езици. Не говоря само за Python. Разбира се, на първо място е Django-то, който Django има 78 000 звезди, което е не чак много повече спрямо Fast API, но тук трябва да имате нещо на предвид, че Fast API е наистина супер скорошен фреймворк, който е едва на 6 години, а
Джангото е създадено 2005 година. Което какво ни казва, че FastAPI се представя страхотно в последните години. Защо избрах FastAPI? Защото FastAPI е супер бърз. Какво го прави бърз? Бърз го прави това, че в него може без проблем, както и ще видите в демото, да се правят асинхронни заявки. Това е много ключово, тъй като всички знаем, че към днешна дата в Python World, така казано, асинхронни заявки не се случват чак толкова лесно, ако мога така да кажа. Съответно, FastAPI го предоставя това изцяло on the fly. Супер лесен е за ползване, ще видите, че буквално се сетъпва за броени секунди, не е нужно нещо допълнително. Също така получаваме изцяло автоматична документация. Какво имам предвид тук под документация? Тук става въпрос за слагат страници, докс и така нататък. Тъй като знаем, че когато ние като backend девелопери е супер, ако предоставим такава документация на фронтенд девелоперите, съответно да могат да тестват в горе-долу изолирана среда. Също така, под документация се има и нещо друго на предвид. И това е, че FastAPI, ако отворите тяхното репо, можете да видите, че там има абсолютно всичко. Те имат страхотен сайт, документацията е модерно направена, така нататък. Казах и асинхронност, вече го споменах. Асинхронност, нека пак да повторя, знаем, че в Python World ситуацията с асинхронността не е чак толкова лесна. И не на последно място, FastAPI има страхотна интеграция с Pydantic. Ако някой от вас не е запознат какво е Pydantic, Pydantic е точно една друга библиотека, която подпомага валидирането на данните. Тоест, като казвам данни, тук имам предвид на структурите от данни в Python. Не някакви input и output файлове. Това трябва да се има на предвид, тъй като знаем, че Python не е чак толкова строго типизиран език, както да кажем, примерно Java или C-Sharp. Нещата се случват малко по-различно. И съвсем накратко, защо FastAPI? Защото просто е бърз. Нещата се случват светкавично бързо при него. Извинете ме. Да си поговорим сега какво са кукитата. Кукитата са много малки текстови документчета, файлчета, които се пазят на клиента. Какво имам предвид под клиента? Сега не знам аудиторията колко е запозната с сервер и клиент. Тук под клиент се има на предвид всеки един браузър, който ползваме. Като това може да е Chrome, Edge и така нататък. Кукитата могат да бъдат няколко вида. В повечето случаи те са сесийни кукита или постоянни кукита. В идеалния случай те са сесийни кукита, т.е. в тях запазваме някаква информация, която е за текущата сесия, т.е. за текущия момент, в който ние работим и правим нещо с определената апликация, която е създадена. За какво друго могат да ни служат кукитата? За аутентикация. Разбира се, аутентикацията е много ключово нещо, когато се опитваме да защитим нашите сървъри по една или по друга форма. Абсолютно винаги, когато се опитваме да направим нещо, трябва да знаем кои сме, какво искаме, какво правиме и така нататък. Тоест, трябва да предоставяме на клиентите ни нужната информация, за да знае докъде има достъп до нашия сервер, нашата апликация. В кукитата интересно нещо е, че могат да се персонализира информация. Какво имам предвид тук под персонализиране? И точно тук става въпрос за постоянните кукита. Представете си, че
Имате един уебсайт, който може да има светла, може да има тъмна тема, може да има подреждане на някакви филтри или сърч полета, които са вътре. Тази цялата информация може да се запази в кукитата. Съвсем накратко, кукитата са навсякъде. Дори в, към днешна дата, ако заставам, отварям, примерно, сайта на Softuni. Не знам защо ми излезна Vue.js, но отваряме сайта на Softuni, натискаме десен бутон, отиваме в апликации и виждаме, че веднага сме получили две кукита. Едното ни е Session ID, другото ни е език. Който език по by default е български. Най-вероятно това е постоянно куки, което стои тук и можем да си сетъпваме всеки път езикът за този определен уебсайт. Извинявам се, не очаквах, че ще се върнем. И каква ни е крайната цел? Да направим Fast API Cookie Monster. Тоест, да може Fast API да работи спокойно и вие да работите спокойно, извинявам се, да работите спокойно с кукита навсякъде. Да създавате, да триете, да добавяте и така нататък. Да отидем и да видим какво е аутентикацията. Тъй като малко по-рано споменах, че има едно такова объркване, ако мога така да кажа, сред хората, каква е разликата между аутентикация и авторизация. Аутентикацията, съвсем накратко съм подготвил едно страхотно меме за вас, е кой си ти? Какво искаш? Тоест, аутентикацията предоставя информация на нашия сървър, кои сме ние. Като тази информация може да е имена, може да е телефон, може да е имейл адрес и така нататък. Авторизацията от своя страна е мога ли да погледна някъде? Тоест, мога ли да имам достъп до някаква част в нашия сервер? Като тази част може да е конкретен endpoint, конкретен page или нещо от този сорт. Знаете, че когато се създават апликации, в повечето случаи има admin page, съответно точно там е момента на авторизацията. Само админите, които отново са юзери, имат достъп до този admin page. Защо избрах Google аутентикация? Защото нека пак да отворя Google и ако отново ще ползвам за пример сайта на Softuni. Ако влезем в Softuni, виждате, ето тук долу има едно бутонче Google. Което бутонче Google, какво означава? Означава, че ние можем да се логнем с Google. Което означава, че не е нужно да имаме допълнителна регистрация да правим. Също така, виждате, че аз съм създал няколко мемета. Ако отидем в меме генератор, първият, който намериме, не даваме никакво съгласие. Отиваме в логин и отново виждате, че ето тук отново има бутонче, което е за Google аутентикация. Точно това е причината да избера Google аутентикация, защото тя просто е навсякъде. В абсолютно всеки един сайт, модерен сайт, можете да се аутентикирате без абсолютно никакъв проблем с Google. Тоест единственото, което ви е нужно, да имате един Gmail, натискате бутона и вие вече сте аутентикирани с Google. Нека сега преминем към демото. Имайте предвид, че демото ще... Тоест, подготвил съм съвсем мъничка структура на проект. Това тук са gitignore и допълнителни файлове, които е просто да си сетъп на средата, но имаме 2-3 файла, в които
три файла, ще създадем нашата апликация, след това ще отидем в Google конзолата, ще си създадем ключовете и ще видите как всичко това работи заедно. Само секунда. Първо да започнем от там, че за Fast API ни трябва просто да напишем Fast API. Documentation. Отваряме Fast API и ето тук я има цялата информация за целия фреймворк. И ще видите абсолютно всички. По-голямата част от нещата, които правиме, ще ги видите тук. Как започва всеки един Fast API application? Той винаги започва с това да се създаде нашия application. Като конвенция в Fast API е нашият application да се казва App, който е application. Само че е хубаво да пишеме на правилното място. Затварям си малко нещата. Съответно, създаваме си един App, който, както можете да се досетите, се казва Fast API. Като тук заставате и си добавяте импорт. Вече имаме готов application Fast API. Другото основно нещо, което трябва да направите е само секунда, тъй като имам включен Copilot и се опитвам да го изключа. Логаут. Супер. Така, да не ни разсейва Copilot. Съответно, имаме си вече създадения, така казано, application. След това, какво правя аз стандартно е, винаги си казвам, че ако това ми е name файла, аз заставам и мога да рънна апликацията от тук. Това става със стандартната name, if name е равно на main. Съответно, за да можем да стартираме всеки един Fast API application, на нас ни е нужно да имаме UVCore. Съответно, си добавяме UVCore, който става директно в импортите, import UVCore. Супер. Създаваме, казваме UVCore, казваме му точка, има run, нещо много готино. След това трябва да подадеме кой апликейшън искаме да стартираме. Съответно искаме да подадеме на кой порт да го стартираме. В случая, тъй като аз съм в Linux Subsystem, ще използвам 127.0.0.1. Съответно е много препоръчително, не е задължително, но е препоръчително да подадеме и порта, който е. В случая ще използвам 8000. Супер! Следващото нещо, което аз всеки път, когато създавам някакви Fast API апликации, правя е, заставам, казвам app. И почвам да създавам раутерите, които искам да имам. Съответно, първият ще ми е GET. Както казахме, ние ще правиме Google аутентикация. Съответно, ползвам името Login и забележете, започвам да правя асинхронни методи. Давам името на метода, който е Login Router или Route, както предпочитате, и след това просто пишеме нашата логика. Какво правя аз в повечето случаи? Предпочитам, когато се създават Fast API апликации, за мен е много важно, когато застана и погледна endpoint-ите, те да са възможно най-малки, най-лесни за четене, съответно да мога с един поглед да видя абсолютно всичко. Съответно, какво ще направя аз? Ще кажа return await и ще си направя един login. Този login веднага мога да го създам в Google Authentication. Dev
Async login. Така. Само малко грешка, извинявам се. Имаме async dev login. Съответно, за момента казвам, че това ще е празен метод. След мъничко ще ги разписвам. Съответно, какво правя? Добавям си логина. Същото нещо, което е важно, когато правим каквато и да е аутентикация, е важно да имаме callback. Какво представлява callback-а? Представете си, че вие искате информация от даден сървър. Съответно, този сървър изпраща отново request към ваш endpoint. Какво означава това? Ние когато поискаме аутентикация или някакъв токен от Google, ние трябва да му предоставиме нашия endpoint, към който той да се обърне и да ни даде нужната информация. Тоест, къде да ни върне нашия токен. Като този раутер отново е Authentication и стандартно си го кръщавам аз callback. Така, кръщаваме си го callback, съответно, както видяхте, async dev заставам, да му име out callback route и отново си създавам, директно връщам return await out callback. И този out callback отново отивам в Google out файла, правим async dev, даваме името и даваме пас. След мъничко ще ги имплементираме и точно тези endpoint. Имайте предвид, че тук сега има нещо много важно, което не трябва да пропускаме, когато получаваме callback-а. Абсолютно винаги ние трябва да получим request-а. Тоест request-а откъде е дошъл този callback. Съответно, как се случват нещата в Fast API, пишеме си, даваме си име на променлива request и съответно този request, както казах по-рано, Fast API работи супер с типове от данни и аз препоръчвам да казвате какъв тип са тези данни. В случая ще кажем request. Като този request може да е от или от Starlet или от Fast API. Имайте предвид, че реквестите в Fast API, той е изцяло базиран на Starlet. Така че в случая аз ще използвам Starlet. Съответно, за да можем да направим демото по-реалистично, ще ни трябва и да имаме, така казано, един секюрнат endpoint, който ще е protected. И този protected отново ще е async dev protected route, който ще трябва да получаваме информация, да кажем, за текущия юзър. Както казах, няма да правим прекалено сложна апликация, ще направим изцяло базова апликация, просто да видим как работят нещата и какво е нужно да направим. Съответно, давам си име на променливата current user, който current user ще депендва. Това отново е клас в Fast API, който ще депендва на някакъв метод, който ние ще създадем. Да кажем, че той ще е current user, например. Нещо от този сорт. Съответно, какво правиме? Отново правиме async dev и тук си правим един current user. Супер! Този current user,
Както знаете, щом имаме сесия, щом имаме различни реквести, на нас ни е нужно, т.е. на нас ни е нужно да знаем точно от кой реквест, откъде е дошло това цялото нещо. Съответно, ето тук ще направим един request, две точки request. Ще си започнем отново това цялото нещо. Както казахме, ползваме нещата от Starlet и след мъничко ще започнем да имплементираме всички тези методчета, които сме създали към този момент. Съответно, само погледна как ми се казваше метода currentUser. Нека бъде get. Супер. Така, подаваме си нашия getCurrentUser на нашия метод и просто ще върнем информацията reader за currentUser. Тоест, какво ще направя тук? Тук ще си сложа една документация, да не забравя след мъничко. Reader currentUser. Супер! Какво имаме към този момент? Имаме съвсем базова логика, която ни създаде няколко раутера, които не са извикват в себе си няколко метода и можем да се локнеме на теория, все още не можем, можем да получим токен на теория, все още не можем и имаме protected раутери. Съответно, що можем да се лопваме и да правим някакви неща, нека да имаме един endpoint, който да е просто... имайте на предвид, че правя просто get, по-лесно е за обяснение, поне според мен. Тук имаме non-protected, който този non-protected, async def non-protected. Само да смъкнем малко тази конзолка. Така, non-protected. Тук просто ще върнем един лист. Апс. И тук ще имаме, примерно, daytime. Да. Супер. Така. Можем да се логнем, можем да си вземем токена, можем да проверим дали сме аутентикирани или не, както трябва. Можем да извършваме действия, ако не сме аутентикирани. Остана ни само да можем да се логаутнеме. Тоест, какво правим? Отново създаваме си още един раутер, който ще ни е съответно логаут. Супер! В този логаут отново async def logout route, който ще ретърне информацията от logout. Супер! Както казахме, отиваме в Google Authentication и правим един async def logout. Cool. И отново пасваме. Само че това защо ни няма usage. Все още не знаем защо няма usage. Добре. Отиваме, импортваме си логаута и имаме абсолютно всичко. Сега, ако застанете и просто стартирате апликацията, имайте предвид, че към текущия момент все още не сме имплементирали нищо, но ако отидем в localhost, в Fast API, ключовото е, че слагер страниците не са в наклонена черта слагер. Това може да бъде конфигурирано, но те са в наклонена черта docs. И виждате, че супер бързо, без абсолютно никакви усилия, само тук съм забравил една наклонена черта, супер бързо, без абсолютно никакви усилия, ние имаме вече създадени 5 endpoint-а и те работят. Точно това е причината, защо Fast API
се използва масово и набира такава скорост. Видяхте, че буквално какво направих? Създадох си едно файлче, в което, нека да минем отново ключовите неща, които съм направил, е създал съм, казал съм, че това е Fast API апликация, създал съм 1, 2, 3, 4, 5 раутера и съм казал просто тази апликация се рънне. И аз имам готов, работещ бекенд. И мога да правя съвсем различни неща. Така, да продължим. Откъде ще продължиме? Нека да бъде директно с Google аутентикацията. Първо ще имплементираме абсолютно всичко, а след това ще застана и ще конфигурирам в Google Cloud конзолата това, което е нужно, за да може наистина нашия application да работи с реални данни. Какво трябва да направим? Нашият логин има нещо много важно. Трябва да подадем към Google, да направим request директно към Google. Извинявам се. Какво представлява този request? Аз правя една променлива Google Out URL, който този Out URL. И сега тук е ключовото нещата, които трябва да съдържа. Малко е грозно цялото нещо, но имаме HTTPS. Просто съм писал прекалено много аутентикация и затова горе-долу ги знам нещата на Исус. Ако не проработи, ще ме извините, ще проверим в интернет точно как са URL-ите. Та, имаме HTTPS, имаме accounts, имаме google.com, след това имаме OAuth 2, защото всичките ни аутентикации, които ще правим, са с OAuth 2. Версия 2 и казваме, че искаме да се аутентикираме. Съответно, да обясня какво е това, мястото, където ще искаме информация, каква информация и за какво. Версия 2 е горе-долу новичка версия, ако мога така да кажа. Съответно, след това продължаваме. Трябва да кажем какво, какъв response type искаме. Съответно, пишеме response type. Имайте предвид, че това е нещото, което на мен не ми допада. И абсолютно винаги съм го казвал на хора, с които съм работил. Не ми харесва да се работи с стрингове, защото в момента виждате пише някакъв много дълъг стринг и ако допусна някакво малко тайпо, след това това цялото нещо няма дебъгване, няма откриване. Та да се надяваме, че няма да има проблем. Казваме, че типът, който искаме, е response type код. След това казваме client ID, което ще трябва да си го вземем от Google. За момента тук ще сложа dummy. Съответно, като имаме client ID-то, друга допълнителна информация в query-то, която трябва да подадем, е redirect URL. Съответно, този redirect URL, опс, отново към текущия момент ще го оставя dummy. И последното нещо, което искаме, е каква информация искаме за този юзър. Тоест, ние от Google можем не само да взимаме имейл адрес, имена и телефонни номера, има и сензитивна информация. Но за примера, който правим в момента, ние няма ползваме никаква сензитивна информация. Причината за това е, че когато ползваме малко по-сензитивна информация от Google, ни трябва да нашия application да бъде верифициран от Google. Което какво означава? Трябва да се подаде request, да се изчака малко, малко в зависимост от времето на одобрение, което може да варира от 3 дни, доколкото знам, до няколко месеца. Затова ние ползваме най-базовата
аутентикация, т.е. най-базовата информация, без абсолютно никаква сензитивна информация, която ще е в scope. Този scope е OpenID, съответно. В това OpenID ние имаме имейл и имаме това тук е space, просто което параметрите са така. Искаме имейл и искаме профил, което какво означава? Искаме да знаем имейла, искаме да знаем профилната снимка на нашия потребител, които, както знаете, те са публични за абсолютно всички. Тоест, ако смятате, че когато сте качили някаква информация в Google снимки, тя е лично ваша, не е точно така ситуацията. Супер! Създавахме си нашия URL, да се надяваме малко по-късно ще разберем въобще дали ще проработи този URL. След като го създадеме, какво е нужно да направиме? Да създадем един redirect response, което какво означава? Това прави просто един call към този URL, който имаме тук. Съответно, тук просто слагаме Google Authentication URL. Опс. Извинявам се, това тук трябва, не трябва да е JSON object, може да подадеме тюпалче. Супер! Вече имаме това нещо, съответно трябва да се прехвърлим, да си вземем client ID-то и трябва да си вземем redirect URL-а. Как се случват тези неща? Ще си запазя, т.е. ще си пусна отново апликацията, за да ви покажа нещо много полезно поне за мен. Заставаме, отиваме в Google конзолата. Отваряме си Google Cloud конзолата. Аз имам някакъв създаден project. Съответно си създавам нов project. Даваме си някакво супер якото име на проекта. Супер, хипер, cool project. И натискаме Create. След като се е създал, изчакваме съвсем мъничко да се създаде. Ето тук виждате, вече е създаден. Натискаме Select Project. Идваме в Navigation менюто и тук много внимателно какво правим. От Pinned Products отиваме в APIs and Service. От тук отиваме в Authentication и избираме третото. Изчакваме съвсем мъничко и започваме си създаваме нашият апликейшън в Google. Както знаете, когато създаваме някакви апликейшъни, ние не ги създаваме просто да ги ползваме лично ние си. Понякога го правиме, но в повечето случаи го създаваме да бъдат публични и да могат много хора да ги ползват. Съответно, какво е нужно да направим? От OAuth, от този скрин тук, трябва да изберем, че това ще е external апликация. Натискаме Create, даваме имейл на нашия application, отново супер хипер cool application. Избираме си нашият имейл адрес, скролваме най-додолу и си създаваме и добавяме девелопърските контакти, които в повечето случаи ще сме отново ние. Пишеме си отново имейла ktsoft.com и така. Натискаме Save and Continue. Изчакваме съвсем малко. Както казах, ние ще ползваме най-базовата аутентикация.
Тоест няма да добавяме абсолютно никаква сензитивна информация, което какво означава? Тук не правим нищо. Ако искаме да добавим някаква сензитивна информация, натискаме Add or Remove. И тук вече можете да видите каква информация можем да имаме. Имейл адреси се виждат, по-конкретна информация за нашия профил, клауд платформи и така нататък. Както казах, ние работим с най-базовата информация, тъй като нямаме, просто времето няма да ни стигне, за да ни одобрят application. Натискаме Save and Continue, Test User, няма да добавям аз абсолютно никакви Test User-и, тъй като аз съм си Test User-а, аз съм си и Developer-а. Натискам Save, виждам Summary-то, какво виждаме? Виждаме нашето име на application-а, Super Hyper Cool Application и абсолютно всичко се е създало. Съответно, какво трябва да направим сега? Да се върнем към дашборд. Съответно, избираме от дясната част полето Credentials. Отваряме Credentials. И както казах, ние работиме с OAuth Client ID-та. Съответно, какво трябва да направим? Да избереме Credentials, OAuth Client ID, избираме го, избираме каква е нашата апликация, както казахме, нашата апликация е web апликация, как разбираме, че е web апликация, ние тук сме писали само backend, но това е нашия frontend, т.е. слагат страницата си е frontend. Съответно, от тук избираме web апликация, не е нужно да добавяме абсолютно нищо, освен нашето много готино име, Super Hyper Cool Application. И единственото нещо, което ни е нужно, е да имаме Authorization Redirect URL. Кой е този Authorization Redirect URL? Това е нашият callback. Как да знаем какво да добавим тук? Отваряме си Swagger. Точно затова казах, че няма да го затварям. Отварям callback-а. Натискам Tryout, натискам Execute, тъй като не е имплементирано нищо, получавам No Response. Но ето тук в Request URL аз имам нашият URL. Съответно, какво правя? Идвам тук, натискам Copy, копирам си го, идвам тук и си поставям Request URL. След това натискам Create. След като натисна Create и се появяват нещата, от които аз имам нужда. Имам Client ID, копирам си това Client ID, заставам и идваме ето тук, където казах, че ще е Dummy, поставям си Client ID-то до тук е Redirect URL-а, разбрахме кой е, ето този тук. Имайте на предвид, че информацията трябва да е точно такава, каквато сме подали, защото в противен случай нашият application може да каже URL mismatch, примерно, което какво означава, че реквестите, които се изпращат от бекенда към Google, те не съответстват. Тоест, има някакво разминаване. Подавам си го това нещо. Съответно, виждате тук, че малко се скъса. Извинявам се, че точно така се вижда. Така. Имам Client ID-то. Scope, Redirect. Добре. Добре. Сега какво ще направя? Ще застане, ще си запазя информацията ето тук. Тоест тук ще имам Redirect URL, защото малко по-надолу ще трябва да ги ползвам отново. Имам Redirect URL. Имам Client ID.
Взимам си client ID-то. Цак. Имам и client secret. Взимам си и client secret. И си го поставям тук. Съответно сега тук ще ползвам един f-string да стана малко по-четиво. Client ID-то започва от тук до тук. И тук ще кажа Client ID. Тук ще кажа Redirect URL. Страхотно! Добре! Вече имаме създадени нещата. Да видим дали можем да се логнем. Най-вероятно в момента ще получим грешка, тъй като callback-а няма абсолютно никаква имплементация. Ето, тук може да видите. Но все пак да видим дали нещо ще проработи. Как се случват нещата, когато тръгнем да правим реквести с Google аутентикация, абсолютно всеки път ще виждате тази грешка. Защо? Защото когато се аутентикираме в Google, ние не можем да екзекютнем реквеста по този начин. Какво трябва да направим? Трябва да си вземем URL-чето, да отидем в логин. И както видяхте, получихме Redirect URL Mismatch. Съответно, това означава, че някъде сме объркали нещо. Нека само малко да подредиме кода. Така. Влизаме ето тук. Имаме client ID-то. След имаме client ID. Response type. Така, така, така. Имаме client ID. След това redirect URL-а. Така. Имаме и scope. Само да проверим дали съм поставил абсолютно правилното нещо. Добре. Спрях апликацията и я пуснах наново, тъй като имплементирах нещата. И отново имаме mismatch, което ще го погледнем след мъничко, защо се получава така. Нека продължим нататък. Така, тук имаме HTTPS, имаме response code type. Така, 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 така. Добре. Ще го фикснем след съвсем мъничко. Ако не успееме, имаме и бекъп вариант. Така че не се притеснявайте. Който бекъп вариант е, както знаете, всеки един девелопър си има ето такова нещо, което може да види каква му е историята. Съответно, аз преди това си бях имплементирал. Тоест, какво ще направя аз? Идвам тук, копирам си и това нещичко и само тук сега ще си реплейсна с моята нужна информация. Която каква е? Client ID и callback. И ако спреме и пуснем нашия application, ще видим какво ще се случи. Виждате, явно съм бил допуснал някъде някакво мъничко тайпо. Затова какво препоръчвам аз? Всеки път, абсолютно всеки път, когато се създаде ето такова нещо, такъв кол, дори ако имате желание, ще ви го изпратя в GitHub, примерно. Можете директно си го копирате и си го ползвате на новото място. Тъй като ако пишете абсолютно всичко from scratch, шанса да допуснете някаква грешка е голям.
Както виждате, натиснах логин, виждате моето име, моят имейл адрес, натискам ОК, съгласявам се и получавам от callback-а NO. Както видяхте, нашият callback тук, който го екзекютнахме преди мъничко, отново ни дава информация NO. Тоест, нашият логин работи. След съвсем мъничко ще го верифицираме отново. Спирам нашия апликейшена, тъй като трябва да си имплементираме нашият callback, което е ключовото и основно нещо за нашата аутентикация. Това е мястото, в което ние ще закачим кукита и ще работиме с тях. Съответно, както казах, на нас ни трябва реквеста. Добавяме си отново реквеста, който имаме. Съответно, от този реквест ние трябва да си вземем кода на реквеста. Пишеме request, от него взимаме от query параметрите, казваме get, дай ми кода. Просто така работи Google. Праща едно нещо, което е код. В query параметрите. Кое са query параметрите? Ето тук горе. Цак. Това са query параметрите. Съответно, ако го нямаме този код, само секунда. Ако го нямаме този код, какво правиме? Директно казваме, рейзваме някакъв exception и казваме, че няма начин да се аутентикираме. Тоест, request е направен от някакво друго място. HTTP exception. Exception. Само си го импортна. Виждате Starlet и Fast API, което предпочитате. Принципно е препоръчително да сте консистентни. Аз започнах с Starlet, затова ще продължа да ползвам Starlet. Съответно, какво ще направя тук? Ще е сетна статус код, който статус код ще е status.http. HTTP bad request. И препоръчително абсолютно всеки път да подавате детайли защо е bad request. Съответно, в случая аз ще кажа, че authorization code is или authorization code not found. Супер. Добре, трябва от Starlet request-а няма да работи, тъй като на него не можем да подадем детайли. Съответно ще използваме Fast API. Cool. Така, продължаваме нататък. Съответно, ако пък го имаме нашия код, какво трябва да направим? Трябва да създадем токен URL. Какъв е този токен URL? Отново, той е към ето това място. Само, че изводя ви много сериозно. Не е към това място. Токен URL-ът се взима от oauth2.googleapis.com наклонена черта токен. Супер. Взимаме си токен URL-а. Съответно трябва да си направим нашият токен, който е токен data. Вижда се там. Така, който какво е? Код. Подаваме си кода. Подаваме си тук. Client ID-то, който си го създавахме малко по-отгоре. Подаваме си client secret-а.
тук пропуснах една запетайка. Подаваме си client секрета. Супер! След това си подаваме и redirect URL, който redirect URL е този тук. Ето този. Ползвам го този тук. Добре, нека го направим така. Така. И тук имаме redirect URL. Съответно, след като вече имаме кода, имаме client ID-то, имаме client секрета, имаме redirect URL-а, трябва да кажем с какъв тип на аутентикация искаме. Съответно, трябва да кажем grant type, че ни е authorization code. Супер! Когато сме създали нашия token data, какво остава? Остава само и единствено да направим request към Google. Как става това? Async with и използваме асинхронния клиент. Който асинхронен клиент не е само за Fast API, а е за абсолютно всички за целия Python. Тоест, можете да си го добавите абсолютно навсякъде. Async client. Създаваме си нашия клиент. Съответно, след като сме си създали клиента, трябва да направим request. И си запазвам информацията за юзера в една променлива user info response. Съответно, досещате се, че правим един await client, тъй като е асинхронно await client. И тук правим get, подаваме не, тук не е get. Извинявам се, че ви подведох. Тук е post. Съответно, тук подаваме token URL-а, който имаме и подаваме и дейтата, която имаме. Която дейта в нашия случай е, както знаете, token дейтата, която създадохме малко по-раничко. И това даже тук не е user, а е token response. Да не бъркаме нещата. Само секунда. Съответно, какво трябва да направим сега е да кажем на нашия token response да ни резне статуса, който е получил. Съответно, след като получим този статус, трябва да вземем цялото body. Token JSON. Имайте на предвид, че сме към края, т.е. не остава още много, така че надявам се да не съм ви отежнил към този момент. Така, имаме token response и казваме просто, че си вземаме този JSON. Съответно, сега тук много важно нещо е да проверим дали има някакви грешки в този респонс. Ако има грешки, if error in token JSON, просто трябва да рейзнеме отново някакъв exception. Този път само ето така ще рейзна exception. Супер! Ако няма, трябва да си вземем access token, който ни е от Google. Тоест, взимаме access token, който е access token. Супер! След като сме го взели, вече можем да вземем user info. URL-че. User info URL-а, той си е съвсем стандартен, който е от Google APIs.
Опс. Копирам си от това нещо. Слагаме ето тук. HTTPS. Така, Google APIs. И тук имаме OAuth 2. Този път ползваме версия 3. И искаме User Info. User Info. Точно така. Така. След като вече сме взели абсолютно всичко, имаме вече токена, подготвили сме на къде ще правиме реквеста, остава само да направим самия реквест. Но за да го направим, трябва да се аутентикираме вече към Google. Което как става? Взимаме хедър, създаваме си едни хедъри. Това е съвсем стандартно създаване на хедъри, което си е Authorization. Authorization. Казваме, че това нещо е bearer токенче. И тук подаваме access токена. Какво се получи? Имаме хедърите, имаме и място, към което трябва да направим request. Което какво означава? Единствено, че трябва да направим request. Който ще е ето това нещо. Взимаме си отново клиента и вече имаме User Info Response. Както преди мъничко, правим си един await, само че забележете, че тук вече имаме post. Имаме get. Преди мъничко имахме post. User Info URL и подаваме хедърите, които имаме. Ето тези хедъри, които сме създали. Съответно вече, когато имаме абсолютно всичко това, какво казахме, че трябва да изчакаме за статуса. Имаме толка, имаме user, info response, точка. Чакаме си за статусчето и вече имаме официалния user info, който user info какво ще ни е? User Info Response.json. Да погледнем отново какво имаме. Имаме си кода, имаме си URL-ите. Първо се аутентикираме към Google. След това, ако всичко е както трябва, продължаваме нататък, получаваме си access токена, аутентикираме се и взимаме user информацията за нашия юзер. Защото какво казахме? Че ето това тук ще ни върне просто current user. Съответно, сега правим следващата проверка. Отново, ако е това нещо. Така. Ще си го копирам, тъй като времето мъничко напредва. Тук имаме user info. Ако има грешка, казваме beta request. Имайте на предвид, че тук можете да добавите доста по-допълнителна информация, отколкото да просто връщате bad request. Хубаво е да кажете защо е bad request и така нататък. Но просто, тъй като времето ни притиска, ще го направим по този начин. Така, продължаваме нататък. Имаме, трябва да си добавим нещо, което е много ключово, което е, трябва да можем да си създадем нашия токен. JWT токен в common. Освен това ще направя и нещо от сорта на dev create access токен. Супер. Create access токен. И тук имаме to encode. Съответно имаме, ще си направя копия на дейтата, за да не я загубиме поради някаква причина. Съответно всеки път, когато правим кукита, е хубаво да имаме expire date. Съответно expire и си правим daytime. Daytime. Плюс
делта. Като тук е хубаво да кажем колко време ни трябва да експадне токена. Access token expire minutes. Ще кажем една. Съответно ето тук казваме minutes и казваме access token expire minutes. Към нашия тоен код, какво ще направим? Ще апдейтнем и ще добавим expire. Нашият expire, който сме направили. Съответно, сега вече ще енкоднем това цялото нещо. Encoded JWT. Което ще е JWT from Joe's import JWT. Супер. Ще кажем encode, подаваме то encode и ни трябва някакъв secret key, с който да аутентикираме, да енкоднем нашия токен. Тук ще си направя secret key. Супер secret key. И тук подавам secret key. И е много важно да кажем с какъв алгоритъм. Съответно аз абсолютно всеки път ползвам един и същи алг, който е SHA-256, тъй като се води един от най-сигурните. Съответно, накрая ще върнем нашия токен, който имаме. Идваме тук и просто извикаме нашия create token. Така, импортна се, имаме create token и просто трябва да дадем дейтата, която, каква е нашия user info. И това ще ни създаде токен с юзер информацията, тъй като, какво казахме, ето тук ще получим цялата информация за юзера и просто ще добавим и expire date. Съответно, тъй като вече имаме токена, създаваме си един response, който отново ще redirect response и този път ще редиректнем към нашата Swagger страничка. Ще се върнем ето тук и на нашия респонс е много важно да му добавим кукито, което сме създали. И трябва му да имаме име на кукито, което access, в моя случай ще е access token. Подавам му стойност на кукито, което е вече създаденият токен и дали искам да е HTTP only, в случая ще кажа true. Съответно ще върна този респонс. Супер! Нека видим сега какво ще се случи. Спряхме, вече имаме аутентикацията. Единственото нещо, което ни остана е да направим логаута. Но, нека да видим дали всичко, което сме направили към този момент, работи както трябва. Логваме се. Виждате, това е името на нашия application. Super Hyper Cool Application. Натискаме Continue и имаме Internal Server Error. Окей, нашият callback очаква request, което е нормално. А ние сме пропуснали да го добавим. Съответно, спираме отново. Идваме, копирам си го пак, тъй като копирах приемничко. Логвам се отново. Hypercool апликацията и отново имаме error.
И този път грешката е client error. Окей, имаме client error. Нека да погледнем отново какво, къде ни казва, че е грешката. Имайте предвид, че това е изцяло нормално. Не всеки път от първия път да успяваме да създадем нашата аутентикация. И това е just fine. Така, виждаме, че ето тук. Ето на този пост тук получаваме грешката. Защо получаваме грешката? HTTPS auto Google APIs token. Добре. Google APIs token. След това имаме client ID-то. Нека го дебъгнем. Защо се затормозяваме, когато можем да дебъгнем нашия код? Така, идваме тук. Даваме continue. Google API token. Имаме client ID-то, имаме authorization кода. Получаваме bad request. Аха! Missing parameter redirect. Супер! Съответно това какво означава? Че имаме typo някъде. Което е redirect URI. Аз съм написал URL. Страхотно. Нека отново да пуснем директно в дебъг. И да изпълним реквеста. Изчакваме. Да, ударихме breakpoint. Страхотно. Получи се. Получихме статус код 200. Имаме access token. Да видим този. Дали ще проработи. И казваме not found. Защо имаме not found в момента? Трябва да видим какво има в user API-тата. Заставаме. Имаме access token. И имаме Google APIs User Authorization Bearer Token. Authorization Bearer Token, който ни е Access Token. Горе имаме Access Token. HTTPS. Само секунда да помисля. Извинявам се, понякога, когато трябва да пишем код from scratch по време на презентация, се случват такива неща, но това е изцяло нормално. Така, съответно user info Google APIs auth2 имаме access token. Отново казвам, че ако не успея в следващите 30 секунди да открием грешката, отново ще си извадим малкото пищовче, което имаме.
отново получаваме едно това, съответно, както казах, имам ето това пищовче, което е супер. И ще можем да видим каква е била грешката, дали е отново някакво тайпо, което е изцяло нормално да получаваме такива грешки. Съответно, това ни е историята, така. Точно така. Идваме ето тук. Това е само, че единственото, което ще го кръстиме User. Ще го кръстиме User Info. Супер. Нека видим сега какво ще се получи. Имайте на предвид, че реквеста си продължава, затова първото нещо, което получаваме тук е грешка, тъй като той трябва да се до изпълни. Окей. Казва ни, че в момента алгоритъма ни е грешен, защото не може да е SHA-256. Просто забравих, че SHA-256 е SH-256. Спираме отново, т.е. преди маничко бяхме допуснали отново тайпо, което е изцяло нормално. И виждате, че ни редиректна. Нека погледнем сега какво точно се случва. Т.е. ако дойдем ето тук и отидем в Application, имаме Access Token. Супер! Получихме вече Access Token. Тоест, какво остава да направим? Трябва да си имплементираме GetCurrentUser, защото трябва да го имплементираме, за да можем да вземем някаква информация. Защото ако дойда ето тук и го изпълня това, получавам NULL. Но преди да направим каквото идея, ще ни трябва да декоднем тока, на който имаме. Как се случва това? Правим си един декодър. Decode Access Token. Съответно, той ще получи int token, който е string. Съответно, след като го вземеме, единственото нещо, което трябва да направим е, кажем JWT, декодни този токен с този secret key, който съм създал и с алгоритъма, който имам. Това е абсолютно всичко, което трябва да се направи. Съответно, заставам. Записката ми напомня, че трябва да взема current user, което е супер. Апс. Съжалявам. Приемаме го това цялото нещо. Съответно, взимаме си нашия юзър. Как можем да намерим нашия юзър? Е от реквеста. Както казахме, има cookies и мога да взема get. Как се казва нашия токън? Access token. Отново да не се получи някакво тайпо, отивам, копирам си го, поставям си. И вече имам информацията за юзера. Ако го няма този юзър, съответно ще рейзнем някакъв exception, който exception ще е unauthorized HTTP exception. И отново тук ще вземем статус от Starlet и ще кажем unauthorized. Супер! В противен случай, ако пък го имаме токена, какво трябва да направим? Трябва да си декоднем токена и да върнем тази информация. User information decoded. Какво правим? Казваме decode access token и си подаваме нашия юзер, който имаме.
съответно, какво правим? Ретърваме просто нашият User Information Decoder. Нека видим сега дали ще работи. Все още сме логнати, все още имаме токена, въпреки че най-вероятно вече е изтекал. Да, виждате, че е expired, тъй като какво казахме тук, че ще е валиден една минута. Нека го направим 10 минути, за да бъде по-лесно за тестване. Отиваме отново в логина. Копирам си това цялото нещо. Заставам тук. Си токените. Идвам тук. Казвам логин. И се логвам. Тъй като вече един път съм се логнал, не ми поиска креденшали. И получавам access токена. Съответно в момента, ако отивам в Protected, екзекютна го това и виждате цялата информация за мен. Съп, име, фамилия. Сега тук фамилията е същата, тъй като не съм я въвел. А съответно и моя снимка. Ако отворите на този имейл, снимката ми е просто G, което е нормално. И виждаме кога експайрва. Всичко е страхотно до момента, в който искаме да се логаутнеме. Опитваме се логаутнеме и няма абсолютно нищо имплементирано. Съответно, просто трябва в момента да си имплементираме и логаута. Това е, може би е най-лесното от абсолютно всички неща. И то е създаваме си отново респонс, който ще искам да е redirect response, отново ще искам да е към този URL. Съответно казвам на респонса delete cookie. И тук подаваме нашето cookie. Access token. И казваме return response. Страхотно. Нека погледнем, имаме ли все още куки. Имаме си кукито, то не е изтекло, ако дойда тук. Само малко да си смаля екрана. Така, ако дойда тук, информация за мен, тъй като съм локнат, non-protected, би трябвало да ми даде current daytime now. Точно така. Охо. Малко по-дълго продължи лекцията, съжалявам. И сега, ако изпълня логаут, не съм спрял сервер. И сега, ако изпълниме логаут, просто ме редиректва там, където трябва. Това е пейдж. Тоест, нека сега погледнем отново, да видим каква е ситуацията. Ще ги отваряме тук в браузъра, non-protected, имаме current daytime. Ако се опитам да отворя protected, unauthorized, което е точно това, което очакваме. Ако тръгна да се логвам, ме редиректва към моята свалят страничка. Execute, отваряме Protected, цялата информация, която е за мен, и остана да направим и логаут. Ако го екзекютнеме тук, би трябвало да ме пренасочи директно към Swagger страницата. Точно така. В момента, ако се опитам отново да изпълня Protected, би трябвало вече кукито да е изтрито. Виждате, че изтрито. Супер! Надявам се все още да има някой тук, да не си говоря сам. Съвсем накратко, последни финални думи, да самаризираме какво направихме, какво не направихме, защо така се получи и така нататък. Започваме от там. Имаме Fast API, минималистична апликация, която има логин, callback, protected URL, който депендва на някакъв
юзър, който get current user, какво прави? Да погледнем отново. Взима access токена, декодира access токена и връща информация за юзера. Като в access токена можем да добавяме всякаква друга информация. Имаме non-protected, просто random URL и имаме logout. Интересното, което е, какво направихме в конфигурацията. Взехме redirect URL, client ID и client secret. Видяхме, че ето тук не е хубаво да пишем нещата from scratch, защото можем да допуснем typo в случая и в двата случая, когато ползвахме Joker. Че ето тук е redirect URI, а не URL. Аз на и двата пъти бях написал URL. Случват се такива неща. Логина какво прави? Изпраща request към Google, съответно. Google получава нашия request и Google се обръща към нашия endpoint, който е callback. Съответно, какво се случва в нашия callback? Това, което се случва е, взимаме кода от query-то, след това създаваме един token, ето тук, правиме post request към Google, Google APIs token с информацията, която искаме, за да се авторизираме пред тях, получаваме отговора, взимаме си вече получения токен чрез access токена и в зависимост какви креденшали и какви скопове имаме, тъй като ние не конфигурирахме абсолютно никакви скопове, защото просто е нужно време, за да бъдат одобрени. Застанахме и се авторизирахме с access токена, който имаме. Съответно изпращаме още един request към user info URL с authentication token, на който имаме и получаваме цялата информация за нашия юзър. И единственото, което имаме последно, е logout. И последно нещо, какво направихме в Google Cloud конзолата, след като сме си създали нашия application. Избрахме ето тук да бъде external, за да могат абсолютно всички хора да го ползват. Не сме сетвали абсолютно нищо. След това в credentials създавахме нови credentials с OAuth Client ID, където избрахме web апликация, дадохме име на нашата web апликация и предоставихме просто URL за нашия callback. Това е всичко, което направихме. Съвсем накратко, това е цялата презентация, която исках да ви предоставя. Надявам се да ви е била интересна. Надявам се да сте научили нещо ново. И сега остава да погледнем само в слайдото дали имаме някакви въпроси. Това е много хубав въпрос. Ако може две думи за OAuth да кажем. OAuth, това е по-секюр начин за аутентикация в нашия код. Тоест имаме няколко вида на аутентикация. Можем да се аутентикираме просто като мятаме някакви токени, ключове в бойта. Можем да се аутентикираме чрез OAuth, което разликата с OAuth е, че ако т.е. не получаваме callback, те не си комуникират, тогава цялата дискусия е едностранна, т.е. от сървъра към клиента. Въпросът е дали кодът ще работи, ако методите не бяха async. Да, кодът ще работи, ако методите не са async. Можем дори в момента го направим. Нека започнем с ето това. Просто ще има едно много готино забавяне, което е така.
Details. Вторият коментар в Exception Details без STK пише в документацията. Супер, благодаря. Не мога да го махна. Благодаря. Така. Само, че трябва да променим клиента. Тоест, да, ще работи, ако не е асинхронно. Нека ще направим само една малка част. Ето това. Това няма го awaitваме. Callback-а и логина и кодът ще си работи, но просто ще имаме едно огромно забавяне в реквестите. И ако има някакво забавяне в Google, това може да ни фризне целият апликейшн. Супер! Ще оставя още 2-3 минутки за въпроси. Нека да бъде... Ще пусна един таймер. Или нека. Нека да бъде до без... Без 20. Или без 25. До без 25, ако нямаме още въпроси, ще приключим лекцията тук. Надявам се ви е била интересна, отново казвам. Надявам се да сте научили нещо ново. Надявам се да сте обогатили знанията си. През това време, като чакаме, по-конкретно да видим разликата OL. Срещу OL-то. Ето тук можете да видите абсолютно цялата разлика. Както казах, OAuth е малко по-weak и е едностранна аутентикацията, което при по-сериозни, по-големи апликации може да доведе до някакъв пробив в системата. А ако погледнем кога е създадено OAuth, release date, той вече е доста старичък. 2012. Имайте на предвид, че OAuth в повечето случаи в production апликации работи ръка за ръка с HTTPS. Супер! Виждам, че няма повече въпроси. Затова отново искам да благодаря на хората, които са останали до края. И желая ви лека и спокойна вечер. Довиждане от мен. Чао, чао!